първа позиция в... Гледам и не вярвам на ушите си! Нервната бомба, в която се превърна Тити Папазов след мача между Левски и Рилски спортист. Пладнешки грабеж се казва на това нещо. Пладнешки грабеж се казва на това нещо. Това е за благодарност. Попитайте ръководството на Самоков. Кой извади работата виза на дългия играч? Попитайте ръководството на Самоков. Да чуем какво всъщност е обвинението. Значи аз мога да бъда мъж и да бъда коректен спортист. Да търпа лигавщините и кръка на този бахтин в Македония. На всяка ситуация. На всяка ситуация. И големия му треньор. Всеизвестно е, че Тити Папазов е емоционална личност, но този път мисълта му подскача като дриблираща топ. Аз сърза на кръката на моя колега. Когато аз съм имал морал и цяла седмица тръча в агенция, може да достъпите, колко пъти съм бил аз там. Ще се моля за това решение. Ще не мога да гледам кой да поставя. Аз се моля за другия отбор. И да получа това отношение. От Караджовски да ми се хвърля само. Да играм баскетбол. Той като мене бе. Все по-трудно му се разбира на Тити. Но пък за сметка на това, прекрасно илюстрира. Ще гледам аз кръката тук. На Караджовски. Хвърляне. Стига хвърляне, Тити. Ще вземеш да се сецнеш. Кажи нещо за обобщение. Безкрайно го уважавам. Най-добрият тренер тук в България. Повярвайте ми. Знание има колкото всички дни, за да имаш знание. Ама трябва да се учи да бъде и мъж. Давайте други въпроси. Други въпроси, ама ако някой посмее... Не се обаждам. Що избъркате на вашия отбор, бе? Що случайно избъркате на вашия отбор? При 63 на 50 да пишете на нас да стават 66. Що избъркате, бе? Що ви избъркате в наша полза? Да кажем, че е случайно. В търсенето на истината за изгубените точки Тити пренася скандала по коридорите. Светиш 63 на 50. Има резултат. Ако не е светло, разбирам. Ако не е светло, ще съгласявам с тебе. Но то светва. 63 на 50. Тити, чакай, Може да чакам, бе? Ще влезе вътре ти тогава, не ми да държа като. Като не държа? Не ми държа, не ми се заби. Тити да се заби? Това е пълен абсурд. Той търси истината. Рацио, ела ми, кажи му на специалиста. Светиш ли 63 на 50, кажете му, бе? 61 на 50. Не, Валю Агил до дой. Не, 63 на 50. Не знам за точките, ама кръвното на Тити е поне 250 на 130. 250 на 130? Направо ще щупи границата на нетърпимост. Кога ми беше? 20 на 40 дори пише горе! 20 на 40 дори! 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 20 на 40